съм CoastGamer.bg. Днес продължаваме с клипчета, нещо ще е малко по-различно. Ще снимаме на Food Draft на PlayStation 3. Надявам се да ви хареса клипчето. Така, формацията ще ни бъде... Сега кривя към 4-3-3 Falls, 9 към 2, може би и това. Нещо такова ще. Не, тени. Ще вземем и това. 4-3-2-1. Ей така. Също много хубава схема. И виждаме Тони Крос, Лука Модрич и Кристиано Роналдо. Ще взема Тони Крос. Невероятен. Е, Тони Крос. Бенат. Трябва да си замерат. Лука Модрич и Инеста. Имаме и Пол Погба трансферира в Ман Юнайтед. Но ще взема Инеста, разбира се. Така, сега. Отляво. Застава Тимо Дайер, Кристиано Роналдо. За сега добре вървим. Централна парател. Не е толкова добре, но остава. Отдясно идва Гарет Бейл. Продължаваме сега с защитниците. Отляво. Ляв бек е отвратителен. Венсан Компани. Да, ще взема Венсан Компани. И отново лош защитници. Защита не прилича на нищо. Кайл Уокър. Или Перейра. Вземам Перейра. И вратар ще ни е... Джанлуиджи Буфон или Нойер! Вземам Буфон. Просто някак не вземам Буфон. И резервен вратар Ян Облак. Супер. А сега идеално са вратарите. Но ни трябват Карвахал. Идеално. Карвахал на Перейра се вписва идеално. И Виктор Руис. Ето още един защитник. Още един защитник, няма да господа. Така, ги разменим, да. Направихме 96 кемистри. Още малко коноплянка. Добре, коноплянка. Няма да играе. 92 пейси коноплянка, не е малко. Нолито и Кевин Де Бройн. Не ми трябва Нолито, затова вземам Кевин Де Бройн. Гризман! Yes! Антуан Гризман идва в отбора ни. Минус 7, но няма как да не вкарам Гризман тук. Ужас. Това ще е най-висока рейтинг. Саул. Ерем Саул. Венсан Компани. Тук може би Ян Облак ще да свърши работа с кемистрито, но... Това е. Антонио Кандреева. Антонио Кандреева. Най-висок по рейтинг. Нани Алекси Санчес, разбира се, че ще взема Алекси Санчес. Дебуш. А той е. Сърбито. И Единсън Кавани. Това е последния от нашия отбор. Така. Така. Сега да подредим малко резервите. Така. Най-отпред ще дойде Санчес. Ян Облак. Или Кевин Де Бройн трябва да е най-отпред. Правим 89 рейтинг. Санчес тук. Ян Облак тук. Перейра така. Кавани. Така. Перейра ето така.
така. Вижте Кевин Де Бройне дига на врата. Имаме облак. Стрик. Няма как да зарежем Буфон. Тази ситуация. Невероятен вратар е Джези Буфон. Сега. Плюс 2. Окей. Това е идеален. Едно и... Да, това е 2. Фидем на сервер гер тогава. Идеална атака. 98. Роналдо. 90 Гризман и 90 Гард Бейл. Просто идеално. Ами хора, реших да направим следното, да не става много дълъг клипа. Ще го спра сега. После ще го пусна за пакчетата и ще ви кажа как е свършил. Значи до след малко. Малко чакайте, че ми е трудно да го цъкна бутона. Ами хора, виждате какво става. Втория матч. 3-2. Значи много спомням матч. Поведем го още в 10-та минута. После аз го вкарах 20-та, обърнах го в 25-та, 2-1 за мен. След това той ми вкара в 54-та с Меси и в 81-та с Карим Бензема. Много съжалявам. Сега ще отваряме пакчета. Иначе беше много интересен матч. Виждате Гризман и Бенат за мен на матч. И сега паковете. Аз ги знам какви ще са. Премиен гол от пак. О, два премиен гол от пака. Това изобщо не е зле. Супер даже. Да, премиен гол от пака. Първо отваряме Силвър пак. Силвър плеер пак, да видим какво ще ни се падне. Айде Лаказет. И Инчо. То с колко върви? Има такива Силвър, дет няма такъв. Значи... Силвър. Близо 2К. Беше този пак сега. Приемам го от пак. Давайте Алаба. Айде Алаба, дай ми някой добър. Кажи ми Реал. Сериозно? Ето ли кой ще си взема аз към... То се пак и поеди към Силвъра. Просто няма да... То се колко е? Има само един съединен 300, не ми върши работа. Има как. Продължаваме с приемен гол пак. Това ще е най-хубавия пак. Гледайте сега, с Хайке. Да, наистина беше най-хубавия. Защото ти се пак... Да, това наистина беше най-хубавия пак за днес. Ужас. Няма си иначе контракти и 1100.